И здравейте на всички пичове и пички, добре дошли в поредния епизод на Octonomics BG. Сега ще обсъждаме UFC 316 между Мераб Дуелашвили и Шон Омайли 2. Този път ще започна картата отзад напред, защото така ме кефи. Първия матч на топа на картата, Мераб срещу Шон Омайли. Какво да кажем, Мераб го видяхме срещу Омар Нурмагомедов, какво направи първият човек, който успя да бие фамилия Нурмагомедови за title defense, т.е. за титла. Просто показа уникално кардио, уникални способности в ринга, в клетката просто беше великолепен. Докато Шон Омайли има добър моментъм, има добър страйкинг, има добри нокаути, примерно този срещу Алджимейн Стърлинг. Всички си мислеха, че Алджо ще го победи с борбата си, но той изненада с нокаут. Много хора си мислеха, че това ще стане и в първия матч, но Мераб просто много се движеше, много се пазеше, имаше много добра стратегия и просто успя да измъкне матча. Просто Омайли според мен е по-назад в Fight IQ-то си, отколкото Мераб. Мераб много се е подобрил през годините, докато Шон Омайли много се мислеше за непобедим и за много велик. Така че мисля, че тук ще стане същото. Мераб ще е много готов, уникално кардио и ще е готов да посрещне силата на Шон Омайли. Така че тук моят предикшн ще е като предишния матч, абсолютно същия. Мераб да си спечели матча. And still. Нататъка. Джулиана Пена срещу Кейла Харисън. Кейла Харисън доста обещаваща жена. Доста добри мачове показва в последно време, откакто се присъедини в UFC. Изглежда като доста сериозна опасност за всяка една състезателка в дивизията. И честно казано, Джулиана Пена е адски нередовна. Аз даже не знам как успя да победи Ракел Пенингтън в предишния матч за титлата в тази категория. Просто не ми стана никак ясно. Но може би просто е по-добрата на земята. Но тук мисля, че няма да има шанс. Тук мисля, че е нагласено за Кайл Харисън да си вземе матча. Тя е много сериозна златна олимпийска състезателка по борба и просто не виждам как мога да падне тук. Така че тук съм заложил над 4 рунда и половина, но предикшъна ми ще е за Кайл Харисън. Между другото, ако някой иска да разбере за кой ще залагам на тази карта, мога да ми пише имейл и ще се радвам да споделя с него. Така, минаваме нататък. До тук доста два лесни предикшена. Минаваме нататък. Келвин Гастелън срещу Джо Пайфър. Като цяло Джо Пайфър не мисля, че има особени затруднения срещу Келвин Гастелън. Той е малко нередовен, малко шарен в резюмето си, докато Джо Пайфър малко по-изгряващата звезда, доста по-млад, с доста по-добро резюме, също така и доста по-редовен и в победи, и в мачове. Нищо, че тази година не е играл. Но все пак тук и коефициентите си казват думата.
96-та, това е мой набор. Да, Джо Пайфър, Body Bags, това ще е човек. Даже тук бих казал с нокаут. Що не? И така, продължаваме нататък. Марио Баутиста срещу Патрик Микс. То пък къв е Патрик Микс. Я го видим. Патрик Микс. То прави дебют в UFC. Играва в Белатор. Но доста сериозно резюме. 21. И е само на 31 години. То е доста сериозен. Марио Баутиста няма лесно в никакъв случай. Ама в никакъв случай няма лесно. Даже направо ще му е трудно, честно казано. Те, доколкото знам, и коефициентите тук са против него. Да. Марио Баутиста успя да победи Жозе Алдо. Ама с сплит decision. Колко път е добър. И той е млада звезда, ама... Не знам какъв калибър е Патрик Микс, не съм, честно да ви кажа, не съм гледал негови мачове, не го знам как се бие. Но предвид какъв сериозен рън е имал в Белатор, събмишъни, нокаути, десижъни, 13 събмишъна. Избирам го него. Патрик Микс, даже ще го кажа със събмишън. Я знам, защото... той и Баутиста може да се бори. Ще кажа Патрик Микс, не съм сигурен по какъв начин ще успее да вземе матча. Продължаваме нататък. Висенте Люке срещу Кевин Холанд. Кевин Холанд абсолютно несериозен за мен състезател в UFC. Също много шарен. Първо ще разгледам Висенте Луке. Той имал някакви контузии преди, успява да ги пребори. Сега последния матч беше победа, когато много хора си мислеха, че той ще загуби. Той даже успя да се спечели в първи рунд и то с submission. Тук също Кевин Холанд определено няма му е лесно. То при Кевин Холанд това е, че не знаем той как ще дойде. Колко ще е надъхан за победата. Ще иска ли въобще, няма ли да иска? Ще се кикерчи ли в клетката? Какво ще прави? Докато Висенте Луке според мен си е ветеран. И доколкото знам се е възстановил от контузите си. Не мога да кажа, че съм фен, ама и на Кевин Холанд не съм фен. Той просто е абсурден, Кевин Холанд. Затова ще играя тук Висенте Луке с техническо решение. И продължаваме нататък. Бруно Силва срещу Джошуа Ван. Тук ще избера Джошуа Ван. Поради ясни причини. По-млад. Бруно Силва на 35 години в категория муха. Не го виждам. Честно казано. Въобще не го виждам. Последният матч е бил 24-та срещу Манел Кейп на Бруно Силва и е загубил с TKO. Може да е някакво изпитание за Джошуа Ван това. Дето се вика, чак толкова не е ясен този матч, но Джошуа Ван, като загуби там срещу Чарлз Джонсън, говореха, че няма брадичка, някакви такива. Може, но той си е техничен страйкър. Търпелив си е, много е млад, той много ще се подобрява. И мисля, че тук везните се накланят към него, защото просто един е в деклайн, другия е в
Upcoin, или как се казва на английски, не мога да се сетя сега. Джошуа Ван с решение. Продължаваме нататък. Азамат Мурзаканов срещу Бренсън Рибейро. Азамат Мурзаканов, руснак, много сериозен. 36 години, тук ще играят в лека тежка. То няма загуби. Не съм гледал много негови мачове, но няма загуби човека. Фаворите срещу Бренсън Рибейро, който е доста по-млад. Но в тази категория това няма значение, защото знаем, че в тежките категории възрастта в лека, тежка и тежка категория до 40 години. Айде в лека тежка може би от 38, но в тежка до 40 години няма проблем. Докато примерно в категория муха и перо, там вече след 35 не важи. Бренсън Рибейро доста по-млад. Мисля, че просто руснака е много по-техничен, много по-опитен. Но да я знам, мога по този Бренсън Рибейро да изненада с някакъв нокаут или с някакъв събмишън. С събмишън едва ли, но с нокаут може. Но въпреки това аз се доверявам на руснака и избирам него. Просто не съм достатъчно уверен в Бренсън Рибейро. Сергей Спивак срещу Валдо Кортес. Сергей Спивак от Молдова. Спивач ли? Как е спанак ли? Какво е? Валдо Кортес Акоста. Доста по-добро резюме. Последния матч победа. Докато Сергей Спивак и той не е лош боец. Тук даже му дават предимство в този матч. Но Валдо Кортес Коста ще му се опъне. Може да загуби. Но ще му се опъне определено. Макар че последно време Кортес Акоста показва доста добра игра. Ако трябва да съм честен, съм сложил на Валдо Кортес Акоста. Но много малко пари. В смисъл минимална сума е, просто защото е с над 2 коефициент. Докато този Сергей аз не го знам толкова. Той не се е бил много от миналата година. Но ще избера Сергей Спивак. Сега последно просто гледайки го по-опитен, по-well-rounded, ще избера него, пък ако ми излезе залог там с 20-30 лева, екстра. Сергей Спивак с решение или нокаут. И минаваме нататък. Ариане Липски да Силва и Конг Ланг. Тук ще избера Конг Ланг. Бразилката да Силва не се е била от миналата година и идва с 2 загуби. Докато Конг Ланг, жокерката. Ако и видите снимката някъде, тя се маскира като жокера на пресконференцията и на кантарите. Доста сериозна. Не се е бил с кой знае каква конкуренция. Пак тук коефициента малко е спорен, ама според мен Конг Ланг би трябвало да е по-техничната.
Така че чакай само. Ная бразилка с 27 мача. Е даже по-млада. Тя сега трябва да си е в прайм. Но пък тя има 2 загуби сега и тя също не се е била също, кой знае какви състезателки. Аз сега си сцепвам от тия лостове. Сега съм особено винаги го си е перал. Важен. Може да няма клип, ама има клип. Има клип. Важното е, че има. Защото можеше и да няма. Трябваше да го направя. Дори и без едит. То път ще е без едит. Ами добре. След последните 2 представяния там е малко... не мога и се добра. Избирам жокерката. Пасвам. След това. Йо Санг Йо срещу Джека Сарига. Индиец. Ами тук пак ще избера азиатеца. Ще избера кореец тук. Бив шампион в Angels Fighting или в Brave. Не, в Angels Fighting трябва. 8-0. Изглежда много сериозен. Не се е бил тази година. Докато индийчето не го знам това индийче. Напълно честен съм с вас. Просто има файтери, които просто не съм ги разучавал. И този е един от тях. Не се е бил с никой известен. Има и загуби. Не е редовен. Не, избирам си Йо Занг Йо. Избирам си и корейчето тук и това е. Минаваме нататък. Калин Уилямс срещу Андреас Гъставсън. Имаме швед. Ето още един, който не знам. Андреас Гъставсън. Пах, тя съм много неподготвен днеска. Тук ще избера Калин Уилямс. Защото просто... не, чакай малко. Него ли ще избера или то лудак? Швед. Я видим. Швед изглежда опасен. Сме ги виждали тия опасните. Опасен и после излезе някой го пребие. Вастерас. TKO. Не е толкова редовно. Калин Уилямс. И той не. Welterweight. Много спорен матч. Честно казвам, бих седял надалече този матч. Не бих слава на него. Но ако трябва да избирам някой, ще избера Калин Уилямс, просто защото тия шведи здрави са, ама не, избирам Калин Уилямс, The Chaos OX Fighter. Така, и минаваме нататък. Куилян Салкит срещу Янал Ашмус. Куилян Салкит, изгряваща звезда. Последният матч беше 19 секунди. Успя да нокаутира противника си. Докато Янал Ашмус е доста техничен, доста така файтър с темпо. Добър борец, между другото. Има добра игра на земята. Но сега не знам този
Куилан би трябвало много да се подобрил. Но пък и Янал Ашмус би трябвало също да направи някакви корекции в играта си. Да видим. Да, той също е на 30. Няма защо да не е. Изглежда, че младото лапе доста по-добре се справя статистически. Да, матча на него. Макар, че ако искате да залагате на Янал Ашмус, той е много добър коефициент. Струва си. Ако търсите стойността, служете на Янал. Ако си търсите силните пари, Гилан. Но за мен матч ще свърши с техническо решение за Гилан или с нокаут. Така, продължаваме нататък с последния матч. Маркуел Медерос и Марк Чойнски. Марк Чойнски, The Shark. Бивш шампион в друга организация. Без загуби. Аматьорска и професионална кариера. Докато Маркел Медерос също изгряваща звезда, младо тигърче, но не виждам игра на земя, никаква даже. Мисля, че тук X-фактора на Марк Чойнски ще е играта на земя. Така че тук, пичове, когато има такъв, който не се бори, слагаме на бореца, защото бореца ще види това и ще си го използва. Марк Чойнски с съмишане и с решение. За мен. Това беше картата. Мисля, че бях доста бърз. Не забравяйте да харесате, да се абонирате за следващи видеа от такъв тип. И отново казвам, ако някой иска да види за кой съм заложил за UFC 316, имейла ми е долу, дръснете ми, ще ви отговоря в рамките на... Докато дойде събитието, ще съм ви отговорил. Мисля, мога да заложите и в последния момент, не е проблем. Ще ви отговоря и ще ви кажа за кой трябва да пуснете. И така, извинявам се, че такъв формата. Важното е, че съм с UFC апарела, както винаги. Това ще е запазена марка на моят канал. И пожелавам много успех на UFC 316. Дано Мераб си запази титлата. И до нови срещи. Let's go!